Казвам се Калина. На 28 години съм и израснах в домовете. До 8 годишна възраст бях сменила повече приемни семейства, отколкото рождени дни. Затова си бях изградила едно правило – не се привързвай. Хората обичат да казват, че децата са издръжливи. Истината е по-проста. Научаваш се да си събираш багажа бързо и да не питаш защо. Когато ме оставиха в последния дом, вече знаех правилото си наизуст. Той беше на 9. Казваше се Никола. Слаб, прекалено сериозен за възрастта си, с тъмна коса, която винаги стърчеше отзад, и инвалидна количка, която караше възрастните да говорят по-тихо, а децата да се преструват, че не я виждат. Другите деца не бяха жестоки, просто не знаеха как да се държат с него. Викаха му от другия край на стаята и после тичаха да играят там, където той не можеше да стигне. Персоналът говореше за него пред него. Гледай да помогнеш на Никола. Като задача, не като човек. Един следобед, по време на свободно време, седнах на пода до количката му с книга и казах: ако ще пазиш прозореца, трябва да споделяш гледката. Той ме погледна, повдигна вежда и каза: ти си новата. По-скоро върната, отвърнах. Калина? И това беше. От този момент животите ни се преплетоха. Да растеш в дом означава да виждаш всяка версия на човека до себе си. Ядосаната, мълчаливата, онази, която не си позволява да се надява, когато дойде добро семейство, защото знаеш, че търсят по-малко, по-лесно, по-здраво дете. Всеки път, когато някое дете си тръгваше с куфър или найлонова торба, ние си имахме ритуал. Ако теб те осиновят, аз взимам слушалките ти. Ако теб те осиновят, аз взимам свичърта ти. Истината беше, че и двамата знаехме. Никой няма да дойде за момичето с няколко неуспешни настанявания в досието или за момчето в количка. Затова се държахме един за друг. Излязохме от системата почти по едно и също време. На 18 ни извикаха в един офис, подадоха ни документи и казаха: подписвайте тук, вече сте пълнолетни. Излязохме на улицата с торбите си. Без торта, без гордеем се с вас, само папка, карта за градски транспорт и тежестта на думата сам. Записахме се в държавен колеж. Намерихме малък апартамент над пералня. Винаги миришеше на горещ сапун и влада. Стълбите бяха кошмар, но наемът беше нисък, а хазяинът не задаваше въпроси. Той работеше дистанционно, поддръжка и уроци. Аз в кафене през деня и зареждах рафтове вечер. И въпреки всичко, това беше първото място, което усещахме като дом. Някъде по пътя приятелството ни се промени. Нямаше драматична първа целувка. Нямаше признания. Просто се успокоявах, когато чувах колелата му в коридора. Той започна да ми пише: пиши като стигнеш, когато работех вечер. Една вечер казах: май вече сме заедно, нали? Той не вдигна поглед от екрана. Да, мислех, че само аз така си мисля. Година по-късно ми предложи брак. Постави малка кутийка до котломе и каза: искаш ли да продължим това, но официално? Сватбата ни беше малка, евтина и перфектна. Приятели, няколко социални работници от дома, сгъваеми столове, блутут колонка и прекалено много кексчета. Заспахме щастливи. Почукването дойде на следващата сутрин. На прага стоеше мъж на около 50. Казвам се Тома Георгиев. Търся съпруга ви. Има нещо, което не знаете за него. Вътре в плика имаше писмо. Човек на име Христо Димитров описваше как преди години паднал на тротуар пред квартален магазин. Хората го заобикаляли. Един спрял. Никола. Помогнал му, изчакал, не се смутил. Христо си спомнил момчето от дом, където някога е работил. Тихото дете в количката. Нямал семейство, имало къща и желание да я остави на човек, който знае какво е да бъдеш незабелязан. И въпреки това добър. Всичко беше завещано на Никола. Къщата, едноетажна, с рампа. След като мъжът си тръгна, дълго мълчахме. Помогнах му с покупките, прошепна Никола. Само това. Когато видяхме къщата, той каза: никой никога не ни избра. Стиснах ръката му. Ще се научим, казах. Вече сме научили по-трудни неща.
Понякога един непознат вижда кой си и решава, че добротата заслужава дом.